ли пикото, питам те, пипаш ли пикото? Лъжите спести си, защото по очите личи си, че будна от няколко дни си. Ти за какъв ме помисли? Ти си в час пик, спички, студентки и ученички, към кенефа редички, всички връчички с тръбички. Озъртате се, за да насмъркате се, предлагате даже свършване на лице, да пълните носове, правите кво ли не. Бати мършите, бати тоните, а ние с моите си въртима се и ви питаме дали пипате. Пипаш ли пикото, питам те, пипаш ли пикото? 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 Питам те, пипаш ли пикото? Пикото, пипаш ли? Криве, кристал, копеле, криеш ли? Точки обеците на мастера, шиеш ли? А сърце за цялата рота, имаш ли? Тази игра не е за слаби сърца, оцеляват ли човеците с кристална душа? Знаеш, този наркотик не е за всеки, цепи много, не като ветките леки. Хайде, амего, това пико вземи го, но са ти за секунди, просто разбий го. Жълти, прозрачни, седи като индиго, кристалици на почет в русе, разбери го. Питам те, пипаш ли пикото, пикото, пипаш ли? Питам те, пипаш ли пикото, пикото, пипаш ли? Пикото, пипаш ли, пипаш ли, пикото. Питам, пипаш ли, пипаш ли, пикото. Час пик, пикадили, опашка за пикачу, проба тест, чак съседа кикачу. Девойката към тос газотика, вари властен кос с опика. Пипаш ли пикото, питам, пипаш ли ти? Дръжга на хладно сърцето, ти го топи. To be or not to be, купи още. Винаги да е наперен и мощен, изгембен денем и нощен. Знаеш, мигото на пикото, потигото и чувството от Търново по-великото. Вари ключ, ама няма брава, затова е Чичо Скруч да дава. Кажи само едно, прося, че докъде стигна почна от косъмче.